нали чухте, община Банско вече е поискала нови 2000 декара да бъдат застроени с апартаменти, вероятно, може би и с хотели. За чуване чух, но какво точно означава това просто искат? Не знам. Може да искат. Това означава официално искане за промяна на така нареченото устройствен план на общината. Това означава. Да, но дали това по някакъв начин... Първо, според мен е крайно неразумно, без съмнение. Дали ще се отрази по някакъв начин на туристическото развитие е доста съмнително. Но така или иначе и сега в момента Банско е прекалено голям за ски зоната. Но аз лично не се притеснявам, че разрастването на Банско може да доведе до нарушения горе в Пирин. По-скоро смятам, че това е така самоубийствено градоустройствено намерение. Надявам се да не се реализира. Какво мислите по повод дебата, тъй като имаме кадри от сегашния Кабинков лифт? Оказва се, че всъщност няма такова инвестиционно намерение. Оказва се, че днес един адвокат представя по време на среща с вашия колега, екоминистъра Димов, офшорната фирма, която държи Юлен, която държи концесията. Да, той винаги представя. Той човек, който представя Юлен винаги. Какво мисля? Да, няма за сега, доколкото разбирам, няма инвестиционно намерение. Много се объркваме често, защото най-вече се говори, че става дума за втори лифт. Сега става ясно, че не става чак толкова за втори лифт, а пък много от протестиращите изглежда казват, ние сме за втори лифт, така че е много неясно за какво точно става дума в случая. И аз отново ще повторя моят обичайна позиция по този въпрос. Казва се Банско и казва се Пирин, никога няма да бъдат разрешени без да се направи, без да се изясни законовата база и без да се изясни договорната база, които според мен и двете са неясни, както и без да се постигне обществено съгласие за това как се развива зимния туризъм в България. Тогава вие смятате ли от това, което казвате, не е много добра връзката, може би малко по-високо да говорите. Смятате ли, че това решение, което беше взето наистина така в последната секунда между празниците, е било грешка? Защото тази карта, нали ги видяхте двете карти, едната преди и другата след? Да, но тези 48%, за които се говори, голямата част от тях, всичко извън самата ски зона, т.е. 45 или 6%, се разрешава единствено строителството на водохващания за питейна вода и само за питейна вода. Аз чувам гласове за това, че тази формулировка може да отвори и възможности за друг тип строителство, но аз не съм уверен в това. Има и твърдо заявление от страна на Министерството и от страна на много експерти, че става въпрос единствено за водохващания. И ако има някаква вероятност това да не е така, много бих искал компетентно мнение да обясни как така подобна дефиниция в един момент ще бъде нарушена и там ще започне да се строят хотели. Според мен абсолютно невъзможно. Но ако някой може да докаже обратно, то ще е много интересно да чуе. Нали, разбирате, че мнозина си казват, това не беше възможно и да бъде построен дюн върху дюна в Слънчев бряг. И че проблемът е, както вие може би започнахте да говорите, че законовата база в България е направена така, че да дава възможност за всякакви тълкования. Да, така е. Ето дори сега, ако обърна пред мен е Закона за защитени територии, буксуват е член 21, първата точка, която казва, че в националните паркове се забранява строителство, освен и започва един списък на туристически заслони и хижи. Какво значи хижа? В България има хижи, които са по-големи от хотели. Водохващани за питейни нужди и така нататък. И след това ремонт на съществуващи сгради, пътища, спортни и други съоръжения. Като филолог мога да ви кажа, че
Не е ясно дали става дума за ремонт на съществуващи сгради, пътища и спортни и други съоръжения, или за ремонт на съществуващи сгради, строеш на пътища, строеш на спортни и други съоръжения. Тоест има тези двусмислия в закона и това е най-ясната част, може би, на закона. Ако тръгнем да говорим за дефиниции на това какво е ски пист, какво представлява самият концесионен договор, ще оправим в толкова много неясноти, които пораждат безкрайно много интерпретации. Тогава защо правителството допусна тази грешка? Поради натиска на националистите ли? Поради натиска на концесионера, който е един безработен кипърски гражданин? Нямам представа за натиска на концесионера. Сигурно концесионера упражнява някакъв натиск. Да, националистите упражниха натиск, те си които заявиха. Съвсем открито, че ние искаме това решение да бъде прокарано, колкото се може по-бързо. Достигна се до там, че просто се поставя едва ли не, че правителството може да падне заради прокарването на това решение. В този смисъл, дали е грешка, трябва да разсъждаваме първо дали е тактическа политическа грешка. Може би не е от гледна точка на това, че правителството се запази. Може би е, ако протестите се разширят и станат много големи и поставят под съмнение съществуването на правителството. От гледна точка на състоянието на планината, аз не виждам някаква драматична промяна, въпреки че има много твърдения, че по този начин се отваря възможност за мутренско управление, непрозрачност и така нататък. Но това са корупция, непрозрачност, това са много широки понятия. Би трябвало, когато протестираме и не сме съгласни с нещо, да бъдем доста по-конкретни. Илюстрацията на това, което вие казвате, че не е ясно, тя съществува и се нарича Българското Черноморие. Да, не само Българското Черноморие, но самото Банско. Банско е се развило по един спонтанен начин. Дори в рамките на 2-3 години се разрасна на основата на невероятно абсурдни спекулативни очаквания и акции. Спомням си как хора в Великобритания си купуваха апартаменти в Банско по интернет, без да са го посетили Банско. Това се е случило, да. Въпросът е, че всички нови решения би трябвало по някакъв начин не да променят това, което вече се е случило, защото промяната би значило да се разрушават хотели, които са законно построени, но по-скоро да се опитат да се справят със съществуващото положение и да не допуснат подобни развития в бъдеще. Ще видим какво ще стане в бъдеще. Много ви благодаря. Успешна 2018 година, бившият министър на екологията Юлиан Попов.